България е малка страна, но е благословена с прекрасна природа. Красиви планини, живописни долини, плодородни равнини, животворни реки. За една от тях ще ви разкажем – красивата и непокорна Арда. На картата на България тя е само лъкатушища синя ивица. Скрити остават красотата на нейните нашарени с билки пасища, дълбоки падини, тъмни пропасти, живописни каньони и вековни гори. Дългият път на най-голямата родопска река започва близо до смолянското село Арда, високо в планината, на по-малко от километър от границата с Гърция. Ледените води извират изпод корените на вековни букове в северното подножие на високия 1730 метра Ардин връх. Тук слънцето грее по-ярко, цветовете са по-искрящи, а бистрата вода вълшебно красива. В такава обстановка е трудно да повярваш, че от такова клокочещо изворче се ражда река с водосбор само в България 5201 квадратни километра. Редуващи се вирове, бързии, падове, раздвижен релеф. Това са част от характеристиките на Арда. Ето още. Дължината на реката е около 300 км. По-голямата й част, 241 км, се намира на българска територия. Близо 60 км тя се извива сред хълмистите равнини на североизточна Гърция. Последните 200 метра от реката са на турска територия в района на град Одрин. Надморската височина варира от 1455 метра при извора до 62 метра, когато напуска България. Има малък среден наклон и сравнително голям коефициент на извитост. Арда е с най-висок отточен модул от всички български поречия – 14 литра в секунда на квадратен километър. Водосборът на реката е силно повлиян от средиземноморския климат. Единствена в страната, Арда е разположена изцяло успоредно на бреговата беломорска ивица и е в непосредствена близост от 40 до 60 км до нея. Един от подземните дворци на Родопите е пещерата Ухловица, намираща се близо до село Могилица. Дълга е около 460 метра, от които 330 са благоустроени. Тя е една от най-старите пещери в региона с много красиви дендритни образования, приличащи на морски корали, коралити и хиликтити. Природата в продължение на векове е създавала една истинска феерия от форми. Пещерата Ухловица се намира на 1040 метра надморска височина, а температурата вътре в нея през цялата година е 10-11 градуса. Пътят до входа е едно малко предизвикателство, което си струва, за да се докоснете до загадъчната й красота. Програмата за трансгранично сътрудничество между България и Европейския съюз по предприсъединителния инструмент ФАР изигра изключително важна роля в подготовката на България като равноправен член на Европейския съюз.
Тази програма, която стартира преди 13 години и обхваща общо 11 меморандума, беше насочена основно към подготовката на институциите в България, неправителствения сектор, да работи по правилата на Европейския съюз. Едновременно с това, разбира се, решаваха и конкретни проблеми, свързани с екологията, икономическото развитие, институционалното партньорство, културното сътрудничество. От село Арда реката тече в изразителна долина с стръмни склони. Около Родозем описва красиви завои. От вливането на Бели извор Арда навлиза в живописен, дълъг, скалист и мъчно проходим проход. В този участък реката прави най-честите и силно извити меандри. Именно тук те завладява магията. Поречието на Арда има малко естествени езера, но всяко от тях представлява уникална екосистема с високо консервационно значение. Перлата на горното течение на реката са Смолянските езера, разположени в непосредствена близост до град Смолян. Те съхраняват множество редки видове растения и се използват за туризъм. Езерата при село Лебед в средното течение на Арда са почти непознати и непроучени. Те се намират в основата на геоложкия феномен Счупената планина. Плаващите острови са характерни за всички естествени езера в региона. Тези ценни водни хабитати са от значение за опазване на биологичното разнообразие и красотата на източните Родопи. И сякаш не е достатъчно само природата да спира дъхът ти, да пред погледът ти се изправя още едно чудо – Дяволският мост. Този уникален архитектурен паметник, сътворен от човешка ръка, се намира в най-райското кътче на земята ни. От двете му страни се издигат стръмни скатове. Построен е през 15 век на древен път, свързващ областта на Беломорието през Родопите с областта на Горно-Тракийската низина. Дължината му е 56 метра, широк е 3,5 метра. Изграден е от местен камък и е устоял на капризите на вековете и реката. Обявен е за паметник на културата през 1984 година. За да стане така силна и могъща, Арда има помощници. Това са нейните над 25 притока. Ето и някои от най-големите. Черна е ляв приток на Арда. Извира от връх Голям Пелерик. Върху 18 км от протежението на реката, в единственото и по-голямо долинно разширение, е разположен един от най-дългите български градове – Смолян. Най-големият приток на Арда е Върбица, който води началото си от вливането на малка река и голяма река в центъра на Златоград. Върбица е с дължина 98 км и има водосборна площ 1208 квадратни километра. Влива се в язовир Студен кладенец до Кърджали и е реката в България с най-рязка промяна на оттока през сезоните, страховити наводнения през зимата и пролетта и почти пълно засушаване в края на лятото. Наполовина по-малка е водосборната площ на втория голям десен приток Крумовица. Реката е дълга 58 км. Един от най-красивите притоци е Боровица. Живописната долина се намира северозападно от град Кърджали. По поречието на реката е изграден питейният язовир Боровица. Той снабдява с вода Кърджали, Момчилград и още над 30 населени места. На няколко часа път пеша от село Ненково се намира уникалната пещера Отробата. За древните трахи тя е била храм на богинята Майка. За такива светилища и обредите, извършвани в тях, разказва античният автор Еврипид.
Според учените, пещерата била дълбока 16 метра, но изкуствено е продължена до 22 метра и издялана във вид на женска утроба. Във вътрешния и южен край е издълбан олтар. Около пладне слънчевите лъчи проникват през специален процеп в скалата и извършват символично оплождане. Поречието на река Арда е известно с историческите и археологични паметници – тракийски, византийски, римски, български и османски. Районът все още не е напълно проучен, но през последните 10 години символи на поречието на Арда станаха и много нови археологически находки и исторически паметници, като скалният град Перперикон, тракийското светилище при село Татул, многото средновековни крепости, мегалитни находки и други. Те привличат значителен брой туристи и карат човек да усети незабравимата атмосфера на този древен край по долината на река Арда. Най-монументални, но най-странни и необясними в източните Родопи са скалните ниши. Те се срещат главно по долината на река Арда. Издълбани са върху отвесни скали на голяма височина, предимно на огряната от слънцето страна. Най-често нишите са трапецовидни с височина до 1 метър и дълбочина 40-50 см. До сега са открити близо 1500 такива. Особено многочислени са комплексите при селата Равен, Женда, Дъждовница, Широко поле, Долно Черковище. Обединени в каскада Долна Арда, язовирите Кърджали, Студен кладенец и Ивайловград са единствените спирачки за непокорната река. Създадени от човешката ръка, те имат благородната цел да регулират големия и силно променлив отток на Арда. Водните ресурси са предназначени главно за производство на електроенергия, но също за рекреация и рибарство. Язовир Кърджали има обем от 532 милиона кубически метра. Залятата площ е над 16 000 декара, а дължината му е 29 км. Той е уникален със своята дъговидна стена, висока 109 метра. През лятото водоемът е предпочитано място за отмора на жителите и гостите на Кърджали. По бреговете му са изградени хотели, ресторанти, летни вили. Атракция за посетителите са корабът Емона и плаващите понтонни ресторанти. Освен за удоволствие, изкуственото море е и средство за бизнес. Плаващи садкови стопанства успешно се отглеждат много видове риба, включително нетипичните за региона есетрови риби. Язовир Кърджали и Студен кладенец предлагат разнообразие от гледна точка на рибния ресурс, по-конкретно шаран, толстолоб, бяла риба, уклей. Факта, че притежаваме едни от най-големите водоеми, смея да кажа, в България, е сериозна предпоставка за развитието на рибния туризъм. За да се опази водното наследство, в Кърджали се създаде сдружението с нестопанска цел Асоциация за развитие на долината на Арда, което има за цел включване на заинтересованите страни в интегрираното трансгранично управление на поречието на Арда. Неправителствената организация за нас е една допълнителна възможност за реализацията на програми, свързани с трансграничното сътрудничество. По своята същност Арда представлява една уникална организация, тъй като включва в себе си всички заинтересовани страни. Не само представителите на публичните организации, като общини и областна администрация, но в Сдружение Арда членуват други неправителствени организации, които се занимават с въпросите на екологията, включително представителите на частния бизнес. Една от основните дейности също така е свързано с реализирането на плана за управление на Арда, която се реализира съвместно с басейнова дирекция Пловдив.
Залятата площ на язовир Студен кладенец е 25 600 декара. Водоемът е втори по големина в България и има обем от 489 милиона кубически метра и надхвърля 35 км дължина. Язовирът е изключително красив и благоприятен за развитие на туризъм. Средната част, където е разположен голям остров, е много богата на диви чуди ресурси – елени, сърни, диви прасета и биологично разнообразие. Важен бизнес за района е ловният туризъм, като животните лесно могат да се наблюдават от лодка. Тук се намира строгият резерват Вълчи дол, съхраняващ уникалната дива природа на източни Родопи. Регионът на източни Родопи е едно от орнитологично важните места в Европа. Тук се срещат 174 вида птици, 40 от които са включени в Червената книга на България. Интересно е разнообразието от грабливи птици, които могат да се наблюдават тук. Сред тях са египетски лешоят, скален орел, морски орел, червена каня. Много ценен вид с намалена в световен мащаб популация е черният лешоят. Особено внимание заслужава и белоглавият лешоят. Колониите по долината на река Арда са уникални за България и са едни от малкото останали на Балканския полуостров. Най-интересен за орнитолозите е районът около Маджарни. Тук се намират 4 защитени територии, обявени за опазването на грабливите птици. Третият голям язовир от каскадата е Ивайловград. Построен е през 1964 година и все още пази очарованието на недокоснатата от човека природа. Бреговата ивица от 64 км предразполага за еко и воден туризъм. Пътуването с лодка по тези язовири е незабравимо преживяване, по време на което могат да се наблюдават изключителната красота на планината, фантастични скални образования, редки видове птици и животни в тяхната естествена среда. Символите на източни Родопи са лешоядите и сухоземните костенурки, но също могат да се наблюдават различни орли, соколи, чапли, голямо разнообразие от лечуги, елени, сърни, диви прасета и вълци. Богатството на рибната фауна привлича като магнит риболовци не само от България, а легендите за огромни сомове и рекордни улови на различни шаранови и хищни риби са превърнали големите язовири по Арда в любимо място за любителски риболов на много хора. Когато говорим за река Арда, не може да подминем и нейните посестриви – реките Бяла и Луда, които на гръцка територия образуват река Еритропотамус, директен приток на Марица. Тези малки реки се намират в един от най-красивите райони на България, слабо повлиян от човешка намеса. Водите са изключително чисти, богати на местни видове риба, природата е съхранена и селцата са с уникална атмосфера. Екологичният туризъм е бъдещето за този район. Едно от най-красивите кътчета тук е защитената местност меандрите на река Бяла, съхраняваща уникални речни и крайречни екосистеми, слабо засегнати от човека. Река Еритропотамус в Гърция преминава през места с червена почва и се използва основно за напояване. Европа си постави амбициозната цел да гарантира защитата и устойчивото управление на всички води – реки, езера, крайбрежни и подземни води. Те трябва да достигнат добро качество и състояние до 2015 година с активното участие на всички заинтересовани страни и прилагане на интегрирано управление на водите в рамките на речните басейни.
Това е заложено в Европейската рамкова директива за водите, която е най-важният инструмент, обединяващ хората, институциите и бизнеса за постигане на устойчивост при ползване на водните ресурси. В изпълнението на тази най-голяма европейска директива, освен Гърция, активно се включи и България, която е пълноправен член на Европейския съюз от януари 2007 година. Проекта, който се реализира по поречието на река Арда, ни дава възможност да обединим усилията на всички общини, неправителствени организации, представителите на бизнеса, не само от България, но и от съседните държави, за да постигаме една обща цел. Общата цел е в рамките на Европейския съюз ние да постигнем един по-голям баланс на евроинтеграционните процеси за постигане на общите цели в областта на екологията. Важна роля в общите трансгранични програми между България и Европейския съюз играе трансграничната програма между България и Гърция. Това беше всъщност първата програма, която стартира и която към днешна дата може да кажем, че даде най-добри резултати. Арда напуска България 5 км след язовир Ивайловград, за да продължи своя бяг през хълмистата равнина на общините Тригоно, Кипринос и Виса от префектура Еврос. Тук е изграден малкият язовир Кипринос и водите на Арда се използват интензивно за напояване на многото земеделски земи в тази по-равнинна част на поречието. Тук реката е известна главно с големия музикален фестивал по бреговете при село Кастанеас, преди Арда да напусне Гърция. Този фестивал се организира всяка година през месец юли и привлича много известни певци и зрители. От години през месец юли край бреговете на Арда хората са идвали да посрещнат слънцето. С течение на времето празникът станал фестивал, посветен на реката, която не спира, а неуморно тече към посестримата си Марица. Близо до град Одрин в Турция, двете се вливат в прегръдка и продължават към Егейско море. Για την περιοχή, γι' αυτό δίνουμε και ιδιαίτερη σημασία. Αυτές οι προσπάθειες μπορούν να συνεχιστούν, πρέπει να συνεχιστούν, δυνατότητες δίνονται μετά την ένταξη και της Βουλγαρίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κοινά προγράμματα μπορούν να εφαρμοστούν με μοναδικό στόχο να διατηρήσουμε και να βελτιώσουμε την ποιότητα των υδάτων και του Άρδα αλλά και όλων των ποταμών αυτής της λεκάνης. Καταλήγοντας, θέλω να πω και το πιστεύω ότι μπορούμε τον Άρδα να τον κρατήσουμε το καθαρότερο ποτάμι των Βαλκανίων. Αυτό πρέπει να είναι το σύνθημα. Είναι δυνατόν να γίνει, όλες οι μετρήσεις εκεί οδηγούν. Έχουμε λοιπόν, ας προσπαθήσουμε όλοι να κρατήσουμε καθαρό τον Άρδα ποταμό. България и Гърция развиваха проекти свързани с река Места, река Струма, така че в момента може да отчетем, че България и Гърция имат натрупан изключително висок опит в общото управление на водите, които протичат както на територията на България, така и на територията на Гърция. Στο Δήμο Τριγώνου, όπου είμαι δήμαρχος εγώ, είναι από τους δύο ποταμούς, τον Άρδα και τον Εύρο. Επομένως εμάς τα ποτάμια μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ, γιατί με αυτά μάθαμε να ζούμε, από αυτά περιμένουμε να ζήσουμε. Θα πρέπει να έχουμε πολύ καθαρά ποτάμια. Σήμερα έγινε μία ενημέρωση πολύ καλή από την ομάδα η οποία έχει έρθει το πρόγραμμα που διαχειριστεί από την βουλγάρικη πλευρά, και τα δύο τα ποτάμια μας συνορεύουν με την Βουλγαρία, μπαίνουν από την Βουλγαρία, θα πρέπει να είναι καθαρά. Μας ενδιαφέρει γιατί θα πρέπει να το αναπτύξουμε σε όλους τους τομείς. Αυτό όμως πάνω απ' όλα που μας ενδιαφέρει είναι ο Άρδας, ο οποίος διασχίζει όλο τον Δήμο μας, και όλος αυτός ο Δήμος θα πρέπει να δείχνει μια πολύ καθαρή εικόνα.
Γιατί από αυτό μπορούμε να ζήσουμε. Το ποτάμι θα πρέπει να είναι το σύνθημά μας, το σύνθημά μας ότι καθαρό ποτάμι, ποτάμι το οποίο μπορεί να μας δώσει ζωή, ποτάμι το οποίο μπορεί να μας δώσει ό,τι αγαθό περιμένουμε. Освен самото развитие на екологичните проекти, това дава основание българската и гръцката страна да могат да развият и проектите, свързани с граничните преходи, за да могат двете общности да развиват общото икономическо и културно пространство. Аз съм убеден, че добрите резултати от проекта, който беше изпълнен на територията на басейна на река Арда, ще бъде добър пример, за да може и в следващия планов период 2007-2013 година България и Гърция, общностите, институциите, неправителствения сектор да постигнат по-добри резултати. Водата не признава граници. Тя е грижа на всички. Затова най-добрият начин за управление на водите е чрез ефективно международно сътрудничество, прескачайки бариерите на административните граници. Това е изискване не само на Европейската рамкова директива, но и на живия живот. Бъдещето на Арда принадлежи на всички и на всеки, защото Арда е моя, твоя, наша. Ако я пазим, ще има живот и за нас, и за нашите деца. От нас зависи. No